Пети епизод. Да, пети епизод сме. Балончето. Така. Чата. Удай! Удай! Да! Оп! Пусти, пусти! Не виждам. Къде стана топката? За момент нищо не видях. Удари. Някаква чанта има постоянно тук. Буквално се я виждаме. Чезалки. Пази се! Удар. Ако вкарам, всички ще се абонирате. Чухте ли всички? Абонирайте се. Вкарам. Да. Сега ако спаси, ще харесате видеото. Ако спаси, ще харесате видеото. После ако му вкара чаталки, ще лайкнете видеото. Subscribe. Subscribe и лайквайте. Керем, трябва да направим още едно предизвикателство. След малко свършва епизода, така че абонирайте се и лайкайте видеото.